Здравей, колега. Как се Здравей. казваш? Стоян се казвам. Откъде пристигна? От Испания дойдох. Колко коли докара? 8 коли за сега, защото бяха доста така големички джипове и баничарки и бусове, така че за сега 8. През Румъния или Сърбия? Не, през Сърбия, през Румъния, но отиваме. Да. Там товарихме и после се прибираме през Испания, Франция, Италия, Словения, Хърватско, Сърбия и България. Опашки достатъчно много. Дупки няма? Но, Добре. опашки много. Колко години караш камион, автовоз? В Рувен съм над 10 години Супер. и ми харесва тази работа за сега. За сега ми харесва. На колко си години? На 49. Супер. Искам да те питам, срещала ли си, когато си жена да кара камион, автовоз? Да, срещал съм във Франция една французойка и една жена в Чехия и повече не съм срещал. И една в Испания. Ама това не беше много жена. Добре. Добре. Ще поръчаш ли тази работа на някой шофьор? Който иска, може да работи винаги. Не е лесно, ама трябва да ти се отдава. Климатика работи, всичко добре, камиона нов. Ако искаш да си истински автовоз за джия климатик, луксове много не трябват. Добре. Айде, Благодаря. всичко най-добро.